Здравейте, приятели! Току-що приключихме процедура по биоенергомасаж с нашия клиент Иво и сега ще го попитаме: Иво, как се чувстваш? Много добре. Можеш ли да се опиташ да оприличиш усещането, въпреки че аз лично не се сещам за нещо, което да е подобно на това, на това усещане? Не бих казал, че съм имал такова изживяване. Няма с какво да го сравня. Понеже Иво така има добре оформен гръб и трапецовидните мускули, така на моменти много отчетливо се виждаха импулсите от апарата и съответно сребърните ръкавички, по които тече импулса. И за мен е винаги много приятно да работя с такъв тип тела, които много отчетливо се виждат импулсите, където има добра мускулатура, защото много ясно се вижда импулса как работи. И това е много хубаво. Добре, иначе тонуса, какъв тонус имаш в момента? Чувствам се супер жив, мога да изтичам до черни върхи и да се върна обратно. Добре, нещо за краката да споделиш? Как са ти? Супер добре се чувствам. Даже лека мускулна треска усещам все едно. Да, това е специфично на апарата, освен че съответно се работи с невронните пътища, с сухожилия, мускулите, без да се измаряте, извършват контракции, като все едно... след едно сериозна тренировка. Всъщност... Такова е чувство, като след много приятна тренировка. Да, а пък всъщност умората я няма, защото ти почуваш. Пак казвам, тръгвам за черни върхи. Добре, много ти благодаря. И аз много благодаря. Така, ще се видим пак. Всичко добро.